Спешно отделение в Шуменската многопрофилна болница има готовност за работа в новогодишната нощ. Медиците обаче молят граждани, които не са спешен случай, да не търсят помощ при тях, тъй като традиционно през празниците броят на пациентите там е много висок. Малко са хората, с които разполагаме, малък е броя на сестрите, малък е броя на лекарите, затова за съжаление празник не празник, ние ще продължим да се работим в тази готовност, която имаме абсолютно всеки ден. За нас няма празнични дни. Знаеме, че ще бъде по-тежко, знаеме, че ще бъде натоварено, знаеме, че както виждате днеска в последния ден хората са решили да дойдете да се решат проблемите, които са от седмица, от 10 дена, от 15 дена, но виждате, че не се отказва абсолютно на никого. Всеки доколкото се определя състоянието на спешност, ще бъде прегледан, ще получи своята помощ. Естествено, очакваме и по-голям наплив от евентуално претоварване с храна, претоварване с алкохол, не дай Боже пиратки. Наистина това са патологи, за която определено сме готови. Факт е обаче, че не мога да го скрия това нещо, че отделението ще продължи да работи в такива екстремни условия, в които и в момента. Нека и хората да се съобразят, че в празничните дни спешното отделение работи за спешност. Нали? Няма, за съжаление, как покрай многото спешни случаи да се прегледа и човек, който е с температура 37,5, на който личният лекар в момента го няма и прочие. Всички тези хора трябва да знаят, че в условия на спешност с предимство е не този, който е дошъл по-рано, а този, който е по-спешен. Спешните случаи ще бъдат приемани веднага. Неотложно болните в стабилно състояние до 30 минути, а планово болните ще бъдат насочвани към неотложните кабинети, които също ще работят. И тази година пиротехниката ще е част от празненствата в новогодишната нощ. Търговци предупреждават да бъдем внимателни и напомнят, че е важно да се спазват инструкциите на всяко изделие, за да се избегнат инциденти. Най-често да се гледа дали имат сертификат. Маркировката CE, примерно, тук е показано. На всяко изделие има дадена посочена маркировка. Другото, което е да предлагат са от лицензирани магазини, да не се закупуват пиратки или други пиротехнически изделия от сергии или от магазини с неясен произход. Да бъдем предпазливи с пиротехниката, съветва и командир на отделение в областната дирекция на МВР в Шумен Йордан Терзиев. Да не злоупотребяват с ползването на пиротехнически изделия. И нека гражданите и родителите най-вече да обърнат внимание на своите деца, че това е колкото забавно, толкова е опасно, и да бъдат много внимателни, за да изкарат добре празника. Припомняме, че употребата на пиратки е забранена в близост до лесно запалими материали и на места, където има много хора. Проституция, лихварство, наркотици, обири и убийство. Това са сред успешно разкритите престъпления през тази година в област Шумен. От областната дирекция на МВР отчитат много добри резултати по всички направления. Не може да се каже, че годината е била по-лека. За това говорят получените сигнали, за това говорят и регистрираните престъпления. А превенцията е тази, на която областната дирекция на МВР Шумен обръща по-сериозно внимание по всички направления. Още в началото на годината служители на сектор противодействие и икономическа престъпност разкриха и пресякоха незаконна лихварска дейност в дома на 33-годишен жител на село Лятно. Бяха намерени множество моторни превозни средства, нотариални актове на имоти, запис на заповеди, между които и 22 ипотечни. 27 бяха моторните превозни средства, които бяха установени, чуждите моторни превозни средства в неговия имот. Над 16 500 дози марихуана не стигнаха до пазара благодарение на бързата реакция на шуменските криминалисти. Полицаите открили чували с наркотичното вещество в лек автомобил. При извършена полицейска проверка и последвало претърсване в леки автомобил са намерени иззети 5 кг и половина наркотично вещество марихуана, приготвени в 2 отделни пакета. Намереното количество, както казвам, благодарение на бързата реакция на криминалисти от областната дирекция, е иззето и не достигна до крайния потребител.
Полицаи задържаха и 59-годишна жена, която склонявала към проституция и блудствени действия 36-годишна местна жителка. Само за няколко часа беше разкрито и убийството на 19-годишен младеж. Също така спипаха извършител на няколко въоръжени грабежи. Областната дирекция отчита и успеха се с предотвратяването на алоизмамите. Припомням, че през месец юни в зала Арена Шумен се проведе грандиозен концерт, а основната тема беше как да се предпазим от алоизмами. От месец юни до края на годината на територията на областната дирекция на МВР в Шумен няма нито една осъществена телефонна измама. Превантивните дейности по всички направления ще продължат и през новата година с цел да се намали процента на престъпността. Над 28 000 допълнителни места във влаковете осигурява БДЖ за новогодишните и след новогодишни празници. Целта е да се гарантира удобното придвижване на хората. Освен от билетните каси, клиентите на Националния железопътен превозвач могат да закупуват билети за своето пътуване и онлайн, като системата позволява предварителна продажба. Онлайн системата е достъпна на официалната страница на БДЖ. При закупуването на билети за отиване и връщане, хората могат да ползват от 10 до 30% намаление от редовната цена на билета в зависимост от различните търговски оферти на дружеството. Подробна информация за разписанията на влаковете, желаещите да пътуват могат да получат от служителите на гишета информация и билетни каси в железопътните гари, както и на националния телефон 0700 10 200. Данъчната кампания 2020 година ще започне на 10 януари. Причината – промени в законодателството. Декларациите за доходите на физическите лица и за облагане с корпоративни данъци могат да бъдат подадени най-рано на тази дата. Формуляри ще се приемат както по електронен път, така и на място в офисите на НАП. Срокът за ползване на 5% отстъпка е 31 март, а крайният срок за обявяване на доходите 30 април, напомнят от приходната администрация. През март 2020 година ще е достъпна и предварително попълнена декларация за доходите на гражданите, които имат персонален код или електронен подпис. Годишното приключване на данъчно-осигурителните сметки на фирми и граждани ще бъде извършено от приходната агенция от 1 до 9 януари. Допълнителна информация за данъчните и осигурителните изисквания може да се получи на телефона на информационния център на НАП 0700 18 700. Народно читалище Пробуда 1958 реализира проект, насочен към популяризиране на традиционната за шуменския край женска народна носия, чиято шевица изпъква с богата орнаментика и багри, израз на изконната връзка с родното и на усета на българката към красивото и непреходното. Шуменската носия е уникална. Това е една от най-старите носии, двупрестилчената носия, която е наравно с допресилчената носия, характерна за Северна и Североизточна България. Не случайно ние, танцовия състав към читалище Пробуда 1958, танцова формация Магията на фолклора, сме с тази носия. Основната цел на проекта Шуменска багреница е приобщаването на децата и младите хора към богатото нематериално културно наследство на Шумен. В художествените ателиета са изработени красиви кърпи с характерната за нашия край шевица. Да запознаем хората и те да станат съпричастни към символите на част от този аксесуар към женската носия. Освен това, по проекта ние спечелихме и изработката на още няколко женски носии, с които в момента аз съм облечена. И това, разбира се, ни позволява да разширим творческата дейност на нашия колектив. Проектът Шуменска багреница е финансиран от Общински фонд Култура. Носиите и везаните кърпи ще бъдат представяни по време на различни културни и образователни инициативи, както и при участията на фолклорния състав към читалището на събори и фестивали. В 2019 година беше особено богата на културни събития и премиери. Това споделиха в предаването Добър ден Шумен журналистите Миглена Стефанова и Антоний Димов. Струва си да поговорим за книгата на Кольо Карагеоргиев, Павел и актьорите, един актьор бивш от Шуменския театър, който е и драматург, който продължава да пише. Владислав Христов издаде две книги през тая 2019 година, Комореби и Писма до Лазар. Със сигурност тук ще стане дума за събития културни, които не са пряко свързани само с Шумен и случили се в Шумен. Тук ще говорим и за шуменци, които са се представили отлично някъде
по света или у нас, или пък гостуващи постановки, изложби, концерти. Силно впечатление направи постановката "Писмо до съветско другарче" на драматурга и режисьор Николай Гундеров, който от години работи в Чехия. Шумен гостува балет "На лед" от Санкт-Петербург, "Златните момичета", наши и световни артисти. Шуменския оркестър е един от малкото, оказва се, в страната, който буквално всяка седмица изпълнява много тежки симфонични репертуари. Правят и много първи изпълнения, нещо, много, което задължително трябва да се учите, защото това е най-голямото натварване за един оркестър, да има един нов нотен текст и да го представи на публика, която не го е слушала. Това е по-натварващо. Иначе, ако трябва да споменем някои от солистите, да. Веско Стамболов от Каталуния, Испания, Илияна Кихайова, Марио Хосен, да, Пламена Мангова, да. Санджар Сапаев, един много интересен узбекски цигулар, който преди да влезе в казармата бяга, защото там има война, живее в Турция, след това в България, сега вече е в Германия. Много интересни наистина и може би трябва да похвалим и програмата им "Млади виртуози". Журналистите от радио Шумен изразиха съжаление, че в някои от месеците, като май и декември, например, културният календар е доста сгъстен за сметка на останалите и се надяват това да бъде преодоляно през новата 2020 година. Здраве и по-добра година си пожелават шуменци на прага на новата 2020. А за какво не им стигна времето през отиващата си 2019, вижте. На един пенсионер времето винаги му стига. Тъй че дали ще 19 или 20, но и ни същи ангажименти, никакви общо взето. А какви планове правите за новата година? Никакви, миличка, никакви. Нямам планове. Например, да отидете на почивка или да отидете на екскурзия. Да, де, ама ще стане, когато пенсиите не станат 500 лева тогава. Много неща не успяхме, но се надяваме за следващата да го постигнем, но най-важното го постигнахме. Да, какво не успяхте да направите и защо? Ми... Не успяхме да си починем, може би. Работа, дете... Да се обзаведа, да си купя кола. И така една елементарни неща. А какво ще правите следващата година? Какви са вашите планове? Никакви планове не мога да дам. Божа работа. Какво не успяхте да свършите през изминаващата година? Не си поставям такива цели, за да не се депресирам след това. Аз вече карам като ромите ден за ден. И така живота е по-лесен. А планирате ли нещо през новата година? Например, нещо специално или нещо, което на всяка цена искате да го свършите? Не. По-скоро не. Искам да сме живи и здрави всичките и да има по-малко проблеми. Пък другите неща се нареждат от само себе си. И пожелаваме ви така да бъде новата година за вас. И на вас. И на вас. А ние ви пожелаваме незабравим празник, здраве и благоденствие. Посрещнете новата 2020 година с усмивка и любими хора.